2025 година. Днес е последният ден, в който се изправяте пред вратата на училището. Макар всеки да тръгва от тук нататък по своите житейски пътеки, винаги ще се обръщате назад към тези ученически стаи, в които сте оставили нещо от себе си. Не забравяйте съучениците си и всички, които са били до вас през тези 5 години. Ние, вашите наследници, ви пожелаваме да следвате целите си, да мечтаете, да преодолявате житейските препятствия. Нека досегашните успехи ви носят увереност, следвайте вътрешния си глас и устрено вървете напред. Имайте вяра, че помнете, че винаги има начин. Честит празник на зрелостта! Преди 5 години ви казах добре дошли, сега ще ви кажа добре си отишли. Имаше една песен и ето идва най-щастливия ден. И да ви пожелая успехи, когато надявам се, че казваме повече, но успешни матури, успешни там държавни изпити, успешни приемни изпити и след 5 години може да дойдете пак. Айде!